Дадено ни е време една турба сол, за да изберем възрастта, в която сме били най-щастливи и да се върнем в нея. Обаче тя трябва да е обща за всички. А, именно, общо за всички ни. На 50 години ли си бил щастлив ти, бе? С един куп болести. Аз на 30 години направих опит за самоубийство. А на 60 се влюбих за първи път истински. 60? Забрави. Виж другите хора в каква възраст се връщат. 32, 27, 18. Гледам БГ. Гледай и ти.